една оживена от детски глъч улица, която по принцип винаги е запълнена с автомобили. Днес, 18 септември, тя е затворена цял ден за автомобилно движение. Улицата е отворена за децата, за да играят и да се социализират, да прекарат време навън. На тази улица е свободна от коли. Това е първият опит за училищна улица, който правим в България. Правим една много временна училищна улица с идеята това да прерасне в някаква по-голяма инициатива и да имаме повече улици, които са затворени, които са отворени. За деца, за игра, за общуване, за родители. Днес сме тук заедно с художника Здравко Денев, за да поканим децата да нарисуват София, така както би изглеждала като корица на списание The Sophianer. В случая той ги покани да нарисуват къщата на своите мечти в София. Те вече могат да си фантазират каква ще бъде градската среда, кой ще живее вътре, кои ще бъдат техните съседи. Това е специално подготвено за училището, квартална карта на първо училище, в която децата отбелязваха различни неща в квартала, които знаят как минават до училище, къде живеят, къде не много обичат да ходят, да играят и така нататък. И има едно табло за това, за какво мечтаят в своя квартал, където те споделиха своите желания за това как да бъде той променен. Щастлива сме, че гостуваме нас на първо средно училище Пенчо Славейков с нашия кашонвил. Тук децата правят различни фигури от картони, рециклирани материали и това е тяхната визия за града на бъдещето. Идеята ни беше чрез творчеството да провокираме децата да мислят за това какъв град може да бъде София и вече като пораснат, да се борят за това той да бъде все по-устроен, зелен, красив или каквото и да било друго. Според мен е по-добре така да може да се ползва за пешеходци, за децата, да играят, да се взимат по-удобно и така. Ето аз съм с велосипед и смятам, че и други хора могат с велосипед или пеша да си взимат децата, с градски транспорт. Това пространство трябва да бъде за игри, за творчество, за учене, за наука, където да бъде извън класните стаи. Тук сме, защото вярваме, че децата и младежите би трябвало да бъдат включени в взимането на решение за техния град и за това как той трябва да изглежда. Училищните улици са страхотна мярка за безопасност в града, за по-чист въздух, за по-малко шум, за повече възможност за игра и активен живот за децата. Всички дейности, в които бяха включени децата, им доставиха удоволствие, но и научиха много полезни неща и за бъдеще ще се включваме в подобни инициативи и ако може общината да съдейства повече улици да бъдат затворени и предоставени на децата за различни дейности и най-вече за тяхната сигурност, ще бъде много добре.